И Коста YouTube. Тук с мен е Георги и Кристиан. Кажете хай. И ще снимам на една игра Good Game. Това ще е първи епизод. Аз съм се развил. Георги души, ще сме малко на Good Game Imperial. Вчера започнах, да съм 6 лева, както виждате. Хай, Туба. И това ми е изцяло замъка. Тук имам коменца, всичко. Това е моят замък. Аз съм почнал преди да снимам, защото си купих компа наскоро. И забравих да снимам. Да, това е моят замък. Сега ще ви покажа постовете ми. Поста за дърво. То малко. Моя замък още е съвсем мъничък, защото... Опа, аз пък искам. Тихо е. Моя замък още е малък, защото започнах вчера. И съм слаб за сега. Но тези замък са големи, да ги покажа. О, не бе, много си добър. И аз ще покажа сега твоя. Първо си правя постовете. Това ми е моят пост. Само за дърво. Аз съм в... Аз не съм ютубър, не аз съм показвам. Точно така. Не съм на панели. Да, сега с малко ще покажа и на Гошо замъка. Сега. Това е Морайски жетони. Окей. поста за камък. Ай се изчакваме, окей? Ще кажа, че няма въпрос за Лерас. Това е верско. Трябва да се апгрейднеш имението. Аз нямам имение. Кажа това. Не трябва да построиш между другото. И сега ще покажа на Гошо, който не е ютубър, той е най-добър. Да. Забравих да кажа, че ще ставя линкове на... Към- Те ми спряха памети. Към чаналите ни. Ще стане линк към каналите в описанието. Сега моята мамица. Така. Това е на Георги единия замък, 47 левел, а това му е другия, 33. Добре. Ето, гледайте просто. Просто уникален замък има. Кажи. Какво? В принцип, сега да в замъка ми. Стената ми е на ниво 3. Кулите, Всичко му е на ниво 3. Не, освен количките. жилището му е на ниво 6. Каменоломна е ниво 3. Фермата е ниво 6. И меланицата е ниво 2. Полеви лагер или полеви лагер. Едно от двете. То е за оборудване, да си оборудваш И героите. плеер глобо. Едва. Аз съм в два акаунта, покажете и двата. Да. Нашия. Аз забравя да му покажа единия. Всичко му е на ниво 3, както и на Версака. В момента ще почвам да атакувам хора, гледайте какво стана. Има някакъв в руини. Много е готи. Болница е. Болница, знаеш кое е страшно? Тук има някакъв... Така победа. Чупих самурайте. Хора, ако се питате защо не шпионирам самурайските лагери, защото има много войници, искам да ме измерят. Атака. Искаме атака. Искаме автоматично. Сега гледайте какво правя само. Да, на мен ми е първият клип, аз ще снимам. В момента си тегля, т.е. Call of Duty Black Ops 2 в момента си тегля на 90% ми, аз съм я спрял, за да мога да снимам, да не ми лаги. Имам Call of Duty 2, имам CS, имам Minecraft, на Happy Wheel ще снимам, на много клипове ще снимам просто. Да, обърках се. И може с тях да цъкаме CS някой ден да снимам. Добре, така, че говорим с
Микрофона му е перфектен, не се прави. Микрофона му направи с форсираш. Точно така. Сега да такова другия... И хора, ще скипна клипа да видите какво става, като стигне войската ми до самурайския лагер, ще пусна клипа да гледате какво става, как ще гори, като ето този разбойнически замък. И хора, продължавам клипа. Ето остават 3 секунди. Сега ще видите как ще гори този маняк. Да, си ви дава награди, като бийте някой. Ето вижте сега гори вече. Ура, сега 100% работна на това. Атака победа. Умряли са ми 20, както виждате. Това е стил на Георги замъка. Сега се върна в моя замък. Някой му атакува. Кой? След колко време ще ме атакуваш, бе идиот такъв? И хора, аз мисля това да е клипа. Аз честно казано ви показах. Има един човек в армията. Показах Южно взето колан. Ето вижте сега гори и ще мога да го атакувам след разбойнически замък. някакви секунди. Аз съм в Съюза Свободна България. Това е много хубаво. България е свободна. Всичко е наред. Тихо малко да се завърша клипа. Тихо клипа ще завършвам. И да, хора, това ще е клипа. Тук и така си имате бонус ресурси. Трябва да си ги оберете, нали, за да скефте. На мен всичко ми е на макс, така че някакво да събирам, но всеки така. Но сега ще пусна да ми се апгрейдват едни дърво, се кача тук на ниво 1. И да, хора, това ще е основно първи епизод. И до скоро.